Oh.
Девета глава от Евангелието според Светия Евангелист Марко. И рече им: истина ми казвам, тук стоят някои, които няма да вкусят смърт, докле не видят Царството Божие дошло в сила. И след 6 дни Исус взе със себе си Петра, Якова и Йоанна и възлезе и възведе ги сами на висока планина насаме. Сами на висока планина насаме и се преобрази пред тях. Дрехите му станаха бляскави, твърде бели като сняг, каквито белилник на земята не може избели. И видим се Илия и Моисея и разговарах с Исуса. Тогава Петър заговори и рече на Исуса: Рави, добре е да бъдем тук, да направим и три седника за тебе, един за Моисея, един и един за Илия. Защото не знаеше какво да каже, понеже бяха оплашени. Яви се облак да ги засени и с облака дойде глас, който казваше: Този е моят възлюбен син, не го слушайте. И отведнъж, като погледнаха наоколо, никого вече не видяха със себе си, освен едного Исуса. А когато слязах от планината, той им заповяда да не обаждат никому, що видяха освен кога Син човечески възкръсне от мъртви. И те удържаха тая дума, питайки се един други, що значи това да възкръсне от мъртвите. И го питаха, като му казваха: а защо книжниците казват, че първо Илия трябва да дойде? Той пък им отговори и рече: Илия първо, като дойде, ще уреди всичко, а Син човечески, както е писано за него, трябва да пострада много и да бъде унижен. Но казвам ви, че Илия дойде, както е писано за него, и сториха му каквото си искаха. Като дойде при учениците, видя много народ около тях и книжниците, които се препираха с тях. Щом го видя целият народ, се слиза и като се стекоха, поздравяваха го. Той попита книжниците за какво се препирате с тях. Един от народа отговори и рече: Учителю, доведох при тебе сина си хванат от ням бяд. Дето и да го прихване, тръжка го и той се запени, скърца се заби и се вцепенява. Говорих на учениците ти да го изгонят, ала не можаха. Исус му отговори и рече: О, роден неверен, до кога ще бъда с вас?
до кога ще ви търпя, дойдете го при мене. И доведоха го при него. Щом бесът го видя, духът го стресе, той падна на земята и се валяше запенен. И попита Исус баща му, какво, колко време има от как му става това? Той отговори, от детинство. И много пъти духът го търкаше и в огън и в вода да го погуби, но ако можеш нещо, смили се над нас и ни помогни, Исус му рече. Ако можеш да повярваш. Всичко е възможно за вярващия. И веднага бащата на момчето викна и със сълзи казваше, вярвам Господи, помогни на неверието ми. А Исус като видя, че стича народ за претинен чистия дух и му рече, дух, неми и глухи, аз ти заповядвам, излез из него и не влизай вече в него. И духът като изкреща и го стресе силно, излезе, а момчето стана като мъртво. Та мнозина казваха, че то умрял. Но Исус като го хвана за ръка, изправи го и то стана. И като влезе Исус в една къща, учениците му го попитаха насаме. Защо не можахме ние да го изгоним? Отговори, той род с нищо не може да излезне, освен с молитва и пост. Да се молим. Господи, благодарим и Ти за днешния ден, че ни събра на следобедна молитва да си спомним за Твоето Слово и най-вече да си спомним за Твоите страдания, за Твоите унижения, за Твоята смърт на Голгота на кръста. Ти умря, за да живеем и ние. Амин. Ти дойде да страдаш, за да бъдем и здрави и ние. Господи, благодарим и Ти за Твоята застъпническа молитва пред нашия Небесен Отец. Ние сме грешни човеци, колкото и да се стараем и грешим в мисли, думи и дела. И затова Те молим да ни простиш, Отче Святи, и в името на Исус, да погледнеш на нас, всемогъщи Боже, през кръвта на Исус, през жертвата на Твоя Син и да ни помилваш. Молим Те, Господи, помогни всички, които ще си спомним тази вечер за Твоята смърт и ще ядем от Твоето тяло и ще пием от Твоята кръв, да се причестим, да се приобщим към невидимата тайна Твоя църква, която ще бъде в вечността. Там при Тебе да бъдем заедно с Мойсей и Илия за прославени тела, да гледаме Твоята слава, която Ти беше дадена преди създанието на света. Благодарим и Ти, Господи, че имаме тая възможност да четем Твоето Слово, да принасяме нашите благодарения, нашите молитви и прошения. Ние Ти благодарим и за храната, за водата, за облеклото, за въздуха, за здравето. Господи, за всичко Ти благодарим и най-вече за Твоята жертва на Голгота, която ни избави от смърт и ни дава възможност да станем деца, чада на живия Бог. Благодарим и Ти, бъди с нас тази вечер, Души Святи, и ръководи това събрание. Послон на святото Ти име. Амин. Може да се... Благодарим Ти за застъпническата молитва, Исусе, и на букет цветя. За ония, които не знаят, ние разглеждаме писанията наред. И сигурно не сте чували никъде по никоя евангелска църква напоследък да се чете и да се проповядва върху това слово. По-лесно е Камила да мине през иглени уши, отколкото богатаж да влезе в небесното царство. Слушали ли сте такова слово по църкви? Нема и да чуете. Симоне, от кого царете събърят данъци? От синовете си или от чуждите? Мисля, че от чуждите, учители. Тогава синовете са свободни. Тогава синовете са свободни. И така ние трябва да бъдем свободни. Ако синът ви освободи, ще бъдете наистина свободни. Ако не ви освободи, никой не може да ви помогне.
Некой не може да ви помогне, а ако сина не ви освободи. Ето ние, виждаме тук, идват хора, вързани от различни проблеми, от различни болести, от различни пороци. И ако сина не ги освободи, надяват се на човеци, на мен се надяват, на други човеци, не се получава. Защо? Защото трябва да повярват като този баща, че трябва да отидат при Исус, директно при Него. И ето и учениците, великите апостоли не можаха да помогнат на този баща. Не можаха. Защо? Защото този род не излиза освен чрез пост и молитва. Сигурно сме стреснати от тази катастрофа, която стана при Своге и се чудим защо. И журналистите раздухват нещата и казват, той е виновен, он е виновен и търсят виновни. Знаете ли кой е виновен? Греха. Греха. Греха на българския народ е виновен. Брат Христо ги записва. България ще бъде наказана много пъти. Бог е разневен на Гърция и на България. Разневен и на турците. И на турци. Разгневени и ние има да патиме и да страдаме. Докато не разберем, че виновен е греха. Греха. И трябва да се покаем за този грех. Ако искаме повече да не стават такива катастрофи. И вижте кога стават катастрофите. Пророк Осия казва, в дните на празниците ви ще ви накарвам да се погребавате, вместо да се радвате. На празниците ви, 141 година от Шипшенската епопея. Винаги огледайте се, върнете се назад. Проверете и ще видите, че тия неща стават винаги на празни. Защо? Защото оставиха живия извор и си направиха спукани щерни. Искам и това да ви кажа, не знам дали забелязахте, после ще продължим. Едно момче е убито там, един пиян охранител, удара на велосипеда и го убива. Не знам да ви видяхте баща му. Е толкова голем череп има на тениската. Помните ли какво Господ каза? Оние, които носят черепи и кости под дрехите и обувките си, отварят врата за дух на смърт в домовете си и в телата си. Запомнете ли? Оние, които носят черепи и кости под дрехите и по обувките си, отварят врата на дух на смърт за домовете и за телата си. Той баща носеше един такъв караваден череп и казва, оня заслужава смърт, заслужава да не излезе от затвора. Заслужава, приятелю, ама ти не се съобразяваш, че приканваш дух на смърт в семейството си и в дома си. И така връщаме се на Божието Слово. Исус се преобрази в едно прославено тяло и до Него се явиха също пророк Илия и Мойсей, също прославени тела. Някой чита, че пророк Илия е представител на пророците, а Мойсей е представител на закона, но и Мойсей също е пророк. Мойсей също е пророк. Това явяване на Исус и преобразяването на Исус ни подсказва какво ще бъде в Неговото вечно царство. Исус се поставя между Илия и между Мойсей. И ние вярваме и знаем, че Той е цар на царете и Господ на господарите. И аз чувам да се говори по църквите, Исус е цар на България. Дали е цар на България? Исус цар ли е на България? Не. Знаете ли кой е цар на България?
духа на Антихриста. Само 3% от българите се пречистяват. Само 3%. Тия 3% са в царството на Исус. Останалите са в царството на Антихриста. Останалите са в царството на Антихриста. Това е жалката картина за България. Независимо от колко църкви, колко свещи палиме, колко поклони прави. Ако не ядете моето тяло и не пиете моята кръв, нямате дял с мене. Това е истината. Нямате дял с мене. Уилям Бранхам казва, нас ни обвиняват, че сме били човекояци и канибали. Като ядеме кръвта на Исус и пиеме, а пиеме кръвта и ядем тялото. Обвиняват ни, да ни обвиняват колкото си искат, но ние ядеме Христовото тяло и пиеме Христовата кръв, за да бъдем в Неговото царство, за да бъдем там, където са Моисей и Илия. Аз вярвам, че те са вече в прославени тела. Илия не е вкусил смърт. Моисей се казва, че е погребан, но в деня на смъртта на Господ Исус Христос е писано, че гробовете се разпукаха в Йерусалим и някои старовременни светии възкръснаха. И аз вярвам, че между тия старовременни светии е и Моисей, който е в прославено тяло. Това е Христовото царство. И какво каза Исус на учениците? На никого да не казват. Но като видя това, Петър се стъписа, не знаех какво да прави, да направи три седника, един за теб, учител, един за Моисей, един за Илия. Не знаеше какво говори. Тези думи не се понравиха на Бога и той извика из облака. Той е моя възлюблен син, в когото е моето благоволение. Не го слушайте. Не го слушайте. И как казват някои, ами никъде не писало в Библията, че Исус Христос е Син Божий. Ето пише. Пише, че Исус е Син Божий. Марка 9 глава 7 стих. Този е моя възлюблен син. Не го слушайте. Не го слушайте. Писано е. И така по-надолу четеме, че Исус им заръча на никого да не казват за това видение, за това преобразяване. На никого да не казват. Ние забелязваме, че на много места Исус казва, след като некои царе, иди си и никому не казвай. Иди си и не казвай в селото. Никому не казвай за това, което е станало. Обаче при нас е точно обратно. Стане ли нещо, ние сме готови да свидетелстваме и да разказваме по целия свят какво е станало в нашото събрание. И тук се явява едно противоречие, като че ли те го победиха с кръвта на Агнеца и със силата на своето свидетелство. Да, със своето свидетелство, че си християнин. Но на човеци, които не вярват, не хвърляйте бисерите на свинете. Казвам ви от опит, много изцерени, наши брати и сестри, след чудесното изцерение, от раци, от тумори, от какви ли не болести, си отидаха. Защото им помогнаха някой. Помогнаха им. Когато ми питаше майор Николов, държавна сигурност, защо не казвате хората, които са изцерени? Защото някой ще им помогнат да си отидат. Така ли? Кои са тия? Ами има вещици, магьосници, сатанисти и антихристи. И антихристи, които не желаят да бъдат изцерявани хора, хора от тумори и от раци. И ние имаме откровение за това, как на някой им подават нещо за пиене или за ядене и Господ казва, отрова, отровиха го.
Ама той, как така отровата го хвана, като Исус казва, ще изпиете нещо отровно и то няма да ви навреди. Да, когато сме в Исуса, когато стоиме, но отклониме ли се наляво и надясно, кажем ли, мен Господ не ме е царил, кажем ли, еди кой си ме е цари, еди кой си доктор ме е цари, тогава Господ се отдърпва. Той стои на страна и ни чака те да ни помогнат. Тук трябва да кажем и за църквата, брат Количев казва, има 4 вида хора в църквите. Църква означава събрание. Църква не е храмът, не е Божия дом, където се събират хората, а църквата е мистично тяло на Господ Исус Христос и то е събранието на неговите деца, неговите чада. Но в това събрание, в църквите има едни хора, които са новородени, кръстени, Святия Дух, запечатани, те имат това свидетелство, че греховете им са простени, че са новородени, че се ръководят от Божия Дух, това са децата на Бога. Това са децата на Бога и затова всеки, който вярва, трябва да иска да бъде новороден и кръстен със Святия Дух. Трябва да иска и да не се плаши, защото има учители, които казват, ще се кръстат с нечисти духове и ще ги обладаят бесове. А Исус казва, ако поискаш от баща ти хляб, камък ли ще ти даде? Ако поискаш риба, змия ли ще ти даде? Ако поискаш яйце, скорпия ли ще ти даде? Колко повече вашия небесен Отец ще даде на ония, които му искат Святия Дух? Вие сте зли, които сте зли и такива сме. Вие, които сте зли, знаете да давате добри давания на децата си. А колко повече Бог ще даде добри неща на своите деца? Ще даде добри неща на своите деца. И така в църквата има и хора, които ходят на църква, молят се, но все още не са предали живота си на Господ Исус Христос. С единия крак са в църквата, с другия са в света, защото им харесва това, което е в света. Ние нямаме нищо против науката, против културата на този свят. Стига тая наука и тая култура да сочи на хората пътя, път към добродетели, път към доброто. За съжаление, много част от културата, както на киното, театъра, голема част от поезията и литературата, показват на хората широкия път. Показват пътя на разврата. Застанете пред телевизора една вечер и ще видите, няма ли поне 2-3 пъти да ви покажат голи мъже и жени и полуфакт. Това ли трябва да се показва? Това ли служи за възпитание на децата? Но в много литературни произведения има неща, които развращават народ, които развращават децата. И затова ние казваме такива книги. Изхвърлете ги от домовете си. Изхвърлете ги. Така, църквата от възнесението на Господ Исус Христос до Неговото второ идване ще бъде в нелегалност. Запомнете това. Църквата е в нелегалност. Това, което се нарича църква официално, папата, патриарха, пастири и така нататък, организации, 50-те съюз, баптистки, методистки и така нататък, това е събрание на християни, но самата църква, самите части на Христовото тяло са нелегални. И ние не знаем в това събрание колко души са в самото тяло на Исус. Защото знаем и видяхме, че има и такива, които лъжесвидетелстват, които се кълнат лъжливо, които доносничат там и така нататък и занимават с други неща.
Естествено е, че те не са в Христовото тяло. И така, докато дойде Исус, само Той знае кои са Неговите, кои са тие, които са запечатани с печата на Святия Дух. Казва ви едно откровение преди много години, може би преди 60 години. Аз имах едно видение, в което Господ ми говори и ми показа. Ще ти показвам човеците, които идват при тебе, дали имат печата на Святия Дух или носят печата на Антихриста. И от тогава, когато идва при мен човек, който е запечатан с духа на Антихриста и той дойде при мене и се представя за християни, Господ ми показва видение, над челото му грее червена петулъчка. Дойде при мене Никола Джатов. Аз съм християнин, дядо ми е свещеник, обаче аз ям пържоли и си се причистявам. Тук червена петулъчка. Николе, ти не си християнин, ти си антихрист. Той се ухили по много някак си, така, и си замина. След около един час пристига друг, пак Никола Чолаков. Петре, аз съм християнин. Ние обаче сме католици. Николе, може ли да ме заведеш да отидеме на църква във вашата католическа църква? Абе, аз имам двама студенти, вика, и не е удобно да се ходи на църква и да водят други хора, защото вика, може да ги уволнат от университета. Оп! Червената петулъчка на лицето на Никола Чолаков. Николе, ти не си християнин, ти си антихрист. Замине си и той. След него идва друг, трети, покойник и сега, Царство Небесно, Бог да го прости, Борис Мин. Абе, аз съм християнин, ама бъди християнин, вика, ама не се разкрие пред хората, бе. Не се разкрие, бъди си, вярвай си. Червената петулъчка пристига отново. Борисе, ти си антихрист. Как така? Как? Аз не, как? Обаче колегите му казаха, ами те така, те така, ти си антихрист. Хора, които идват и се представят за християни, идват и между нас такива, и се правят на християни. Ето тук имаше една жена, Радка, помните ли? Господ ми показва, че тази жена е антихрист. Когато ви казах, тя си иски кот, не съм. Нема я, замина се. Падна по стобите на Александър Невски, потрошите и си замина. Сега да не се оплашите вие сега, че пък тук сте антихристи и не бойте се. Само когато некой запечатан с печата на антихриста, и сега ние чакаме да ни отдат печати на ръцете, печати на челата и така нататък. Важно е тоя мозък, тоя ум на кого служи? На Христос ли служи или служи на духа на Антихриста? На кого даваме ума си? Ние имаме право да дадем ума си на Христос, да дадем ума си на Евангелието, да дадем ума си на жития на светиите, да дадем ума си на живота на църквата, или да дадем ума си на духа на Антихриста, да се занимаваме с лъжи. Излиза някой по телевизията, някой голем лъжец, лъже, маже, лъже, маже, и ние почваме да разнасаме тая лъжа между хората. И кому служиме с ума си. Важно е и с тия ръце на кого служат. И така за църквата до тука. И така в църквата, казахме, има спасени, има призвани, които са дошли да чуят Словото Божие, дошли да
повярват, да поискат, да бъдат новородени, да бъдат кръстени, да приемат завет с Бога и така да станат невидимите членове на Божията църква или да даде им се право да се наричат какво? Деца на Бога. Божи чада. Даде им се право на тия, които повярваха искрено в Господ Исус Христос и не се съмняват и изпълняват Словото Му, да се наричат Божи чада. Но ако сме Божи чада, дали не вършим неща, които да засрамваме нашият небесен баща? И ако го вършим и ги вършим, трябва да се покаем. Исус им каза, на никого не казвайте, докато не мине това, което има да мине в неговия живот, да умре на Голгота, да бъде унижаван и да възкръсне. И тогава може да разказваме за това, което е станало. И което за бъдеще ще стане за всички ония, които приемат Господ Исус Христос, които повярват, които се кръстят в името на Отца, Сина и Святия Дух, които се кръстят в името на Отца, Сина и Святия Дух и се стараят да живеят според Божия стандарт. Учениците се очудиха как ще стане това да възкръсне един човек. Те знаеха от моста и че ще има възкресение от пророците, че ще има възкресение от пророк Езекил, че ще има възкресение как отделен човек да възкръсне. Но нали фарисеите казват, че първо трябва да дойде Илия. Да, така, както казват фарисеите. Това е истина. Но Илия дойде и сториха с него каквото си искаха. Сториха с него каквото си искаха. Но има още един път да дойде Илия. В Откровение е писано, че ще дойде още един път Илия и още един. Едно, които не са вкусвали смърт, които ще бъдат убити в Йерусалим, които ще стоят три дни, денонощия, мъртви там, човеци ще зарадват. Но на третия ден ще си чуе глас, възлезте тук и те ще възкръснат и ще отлетят в небето. И така Илия дойде. Направиха с него какво си искаха. Със същото ще направят и с Божия син. Ще пострада, ще бъде много унижаван и ще умре. Учениците не го повярваха. Те се смутиха и се объркаха как ще стане това. Но в това време тримата ученици Исус слезнаха от планината и там другите ученици се препираха с книжниците и той ги попита за какво се разговарят и тогава един от народа отговори и рече, учителю, доведох при тебе сина ми, хванат от ням дух. От ням дух! Не само немотата е дух. Не само слепотата е дух. И рака е дух. И рака е демон. Аз си спомням още от ученик разни прогнози 1970 година ще се открие универсално лекарство против рака. 1990-та ще се открие универсално лекарство против рака. 2000-та година ще се открие универсално лекарство против рака. 2010-та ще се открие универсално лекарство против рака. 2020-та ще се открие универсално лекарство против рака. Няма да се открие. Няма. Защото е демон.
И демона не го интересува нито пилката, нито лекарството, нито химиотерапията. И тоя процент, Панчо знае колко са изцерени от химиотерапия, колко процент? Малко. Ти си казвал. Тоя процент, тия хора са изцерени от Бога. И лекарите си въобразяват, че са оздравели от химиотерапия. Те си въобразяват, че са оздравяли от химиотерапия. А те Господ ги е изцерил. И това са духове, бесове, които обладават човека и го съсипат. Защо? Защото мнозина от човеците хулят Бога, подиграват се с Господ Исус Христос. Хулят църквата, хулят свещеници, хулят пастери, хулят. Хулят и не ги е грижа какво ще им се случи, но се случва. Водихме го при учениците, но не можаха да му помогнат. О, роден неверен, до кога ще ви търпя? Роден неверен, какви сме ние? Отнасяше се и за ученици, отнася се и за нас. Вярваме ли? Вярваме. А съмняваме ли се? Съмняваме. Бог иска така да вярваме, че да не се съмняваме в това, което иска. Да не се съмняваме, обаче се съмняваме. Защо? Защото има дявол. Защото има дявол, който пристига веднага и ни казва, ами, няма да стане това изцерение. Как ще стане? Кога става изцерение? Когато двама се съгласат да поискат от отца нещо, без да се съмнява. Кои са тия двама? Единият, който е болен, и другият, който се моли за него. Ако тия двамата искат нещо от отца в Исусовото име, той им го дава. Но ако единият не вярва, а или другият се съмнява, еми няма да става. Не се получава. Затова не се получава, защото хората съмняват. Абе, кой е той пак сега Петър Велев да се моли за мен? Като го помислиш това в главата си, край, не чакай и царе. Абе, кой е той Димитър Холичев, той се моли за мен? Или кой е той Панчо или брат Христо да се моли за мен? Или брат Иво, или некой друг, или брат Иван? Кой е той брат Иван? Еми той е. Бог избира това, което е нищо. Разберете го. И работи с това, което е нищо. Работи с това, което е нищо. За да посрами онова, дето се има за нещо. Бог избира слабите неща. И тук се връщам върху царството. Кои са тия, които ще наследят царството? Да се върнем малко назад. Блаженни, бедните, в другия превод е нищите, духо, защото тяхно е царството небесно. Тяхно е царството, не е на великите. На бедните духов, не на великите духов, на бедните духов. Ама това е неправилно. Напротив, много е правилно. Слушах едно предаване по радиото и там се препират някакви професори. Ама тук не е правилно преведено. Как блажени ще бъдат нищите, ще бъдат блажени? Блажени са. Защо? Защото е тяхно небесното царство. Тяхно е. На тях, на тия нищите, на малките, на тях е царството небесно. И къде още нещо имаше блажени? Блажени милости, защото те ще бъдат помилвани. И сега има хора, които... Господи, дай ми видение. Моля ти се, искам да те видя. И ще ми бъде достатъчно. Моля ти се, ето еди, кой си брат има видение. Панчо има видение, Христо видение, Антонио има видение, Петър Велев видение. Моля ти се, дай ми на мене видение. Искаш ли видение? Блаженни, чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Очистете сърцата си и ще видите Бога. И още едни има, за които царството небесно е тяхно. Блаженни кои? Гонените заради правдата. Гонени заради правда. В един превод има блаженни
изгонените заради правда, истина и справедливост, защото тяхно е Царството Небесно. Когато ви гонят заради истината, радвайте се, Царството Небесно е ваше. Но вие трябва да устоите в истина. Ние трябва да говорим истина. Ние трябва да говорим истина. И когато така говорех с ОЗЕ полковник Владимиров, той ми попита, коя истина? И казвам, има само една истинска истина и това е Божията истина. Има много истина. Има партийна истина. Има партийна истина. Аз вярвам партийната истина. Партийната истина, другар Владимиров, няма да ви помогне. Партийната истина няма да ви помогне, защото е пълна с лъжи и измислици. Затова говорете истината. Къде е истината? Истината е в Божието Слово. Къде е истината? Погледнете над мене и вижте там. Аз съм пътя, истината и живота. Истината е при Исус Христос. Там е истината. Блажени сте, ако ви гонят заради истината. Защо? Защото вие сте при Него и с Него. Вие сте там, при Исус. И така, за да бъдем в Небесното Царство, трябва да гледаме внимателно къде вървим. По тесния път или сме тръгнали в широкия път на удоволствията. Широкия път на удоволствията. А Неговата църква трябва да бъде каква? Свята, без петно, без бръчка. Свята. Свята е Неговата невеста. За съжаление, това, което виждаме по църквите, виждаме, че не това, което трябва да бъдеме, а се влияеме от Изавел, която също е църква, само че на Антихриста. И така Исус повика бащата, попита го от кога му става, той отговори от детинство и се помоли, смили се над нас и ни помогни, ако можеш. Може ли Исус да им помогне? Може. Един прокажен го попита, ако искаш, можеш да ме изцериш. Исус му отговори, искам. Ако искаш, можеш да бъде. Ако можеш, стори нещо. Ако можеш, повярва. Ето, пак стигаме до вярата. Вярвам, Господи, помогни на неверието ми, другия превед, на моето неверие. Помогни на моето неверие. Моля ти се. Исус, като видя, че се стича народ, рече на духа, дух неми и глухи, аз ти заповядвам, излез от него и не влизай вече в него. Излез из него и не влизай вече в него, защото Исус казва, че като излезе злия дух от човека, отива в безводни и пусти места и не намира никъде покой. И тогава си казва, ще се върна в къща, откъдето ми изпъдиха. И като се върне, намира я пометена, почистена, но празна. И като я види, че е празна, отивата довежда още 7 по-зли духове от него и влизат в тая къща и състоянието на този човек става 7 пъти по-лошо. И аз съм свидетел на такива хора, които бяха освободени от зли духове и които след години се влушиха, защото решиха, че може да се върви по двата пътя, не може. Освободилите Господ от зъл дух и целилите от рак и целилите от глухота или слепота. Не може да се върнеш греха, бесовете ще се върнат и състоянието ти ще стане 7 пъти по-лошо.
И когато влезнаха в къщата Исус, а учениците го попитах, защо ние не можахме да го изгоним? Отговори им, тоя род с нищо не може да излезне, освен с молитва и пост. Освен с молитва и пост. И между нас има тежко болни. Дълго време се молим за тия хора. Не се получава изцеление. И може би трябва да църквата да приложи молитва и пост. И виждаме, че над България вилне един демон на катастрофите. Демон на катастрофите. Годишно около 1000 души загиват по шосето. И църквата какво прави? Нищо не прави. Църквата си стои настърни и нищо не прави. И загиват ето на Величко Велев там, на внука му, жената катастрофира с мотоциклет и загина. Християни загиват с мотоциклет и загиват с автомобили. Защо? Защото църквата трябва да обяви пост и молитва. Патриархът трябва да излезе пред народа. Български народе, Господ ни е гневен. Това, което става пред всеки празник. Пред всеки празник загиват българи. Бог е гневен на България. Пост и молитва. Пастирите, пост и молитва. Католическия епископ, пост и молитва. Сега искам да отговоря тук на брат Ясен, тук ли си Ясен, не? И пише там за мирния договор, за тези въпросници, които има православната църква, не са ли едно и също, ето като е влиза. Не са едно и също, брат Ясен. Въпросниците в православната църква има, ходил ли си в евангелска църква? Ходил съм. Кракът ти повече да не стъпи в евангелска църква. Чел ли си Тома Кемпийски? Чел съм. Повече да не я четеш и свърлия. Чел ли си пътешествията на Папа Йоан Павел II? Чел съм. Не можеш да я четеш. Нема ти дам причастие. Какво е това? Какво е това? Ние сме най-правите. Истина ли е, че сте най-правите? Истина ли е, че сме най-правите? Какво значи това? Това значи, че не сме Христови ученици. Ако ние не признаваме евангелските християни, ако ние не почитаме и не признаваме православните християни, не почитаме католическите християни, но не сме християни. Ние сме фалшиви християни. Ние сме фарисеи. Защо? И защото Исус казва, хайде пак да го прочетеме в същата глава. Исус казва нещо, за да видим дали сме истински християни. Ако обикнете ония, които вас обичат, каква вам награда? Каква вам награда? Не правят ли също и митарите? Ако православни християни обичат и само православните, каква награда искате? Няма награда. Ако евангелски християни обичат и само евангелските християни, каква награда искате? Няма награда. Няма да има награда, ако обичате само евангелските християни. И по-надолу. И ако поздравявате само братята си, какво особено правите? И ако поздравявате само евангелските християни, какво толкова правите? И ако поздравявате само православните, какво толкова правите? Какво правите? Какво правите? Не постъпват ли тъй езичниците? Не постъпват ли и убийците, и бандитите? И те си поздравяват твоите приятели и се ги обичат. Какво толкова правите? А какво иска Господ да правим? Обичайте враговете си, благославяйте ония, които ви проклинат, добро правете на ония, които ви мразят, молете се за ония, които ви обиждат и ви гонят. Тогава ще бъдете синове на вашия небесен Отец. И тъй бъдете съвършени. Не можем. Можеме, не искаме.
Може ми, но не искам. И сега тук се появява един друг въпрос. Как да поздравяваме еретиците, дановисти, магиосници, окултисти и други? Как да ги поздравяваме, като те са антихристи, магиосници, комунисти и не знам какви? Апостол Павел каза какво трябва да направим. Говориш с трех един път, два пъти, три пъти и ако не се разбирате, отстрани се от него. Но въпреки това го уважавай, защото той е сътворен по Божия образ и подобие. Който и ще да е? Мюсюлманин, будист, японец, китаец, той е сътворен по Божия образ и подобие. И ти трябва да го почиташ. Да го почиташ като човек. Да му направиш добро. Да му направиш добро и да му покажеш, ти си по-добър от него. Ама има мюсюлмани фанатици. Има. Има убийци. Нема ли християни убийци през вековете? Знаете ли колко народ е избит? В Европа, в средните векове, ако не се лъжа, 50 хиляди евреи са избити в бившата Украина и Русия от така наречените православни. От православните белогвардейци на Колчак. Православни да избиеме жидовете. Това православни ли са? Не са православни. Не са. Щом убиваш еврейна, щом убиваш турчина, щом убиваш японеца и китайца, не си православен. Не си. Щом го мразиш, не си. Не си православен. Трябва да го обичаш. Това е заповедта. Ама той ми е враг. Враг не е враг. Исус каза, обичай врага си. Ама не мога. И щом не можеш, значи не можеш да бъдеш християн. Не можеш да бъдеш. Ама Дънов, как да го обичам? Ама не има. Дъновистите, как да ги обичам? Ами ще ги обичаме. Те ще усетят дали ги обичам. И като усетят, ще дойдат да говорят с нас. А те ще усетят, че ние ги мразим. Те ще усетят. Тогава ще бъдем и синове и дъщери на Бога. Тогава ще бъдем в Неговото царство. Когато обичаме враговете си. Много е трудно. И как правят ми комшиите маги? Е, какво да правя? Ми обичай ги, благославяй ги. Е, как така да ги благославям? Те ме кълнат. Ма така пише. Така пише. Благоставяйте ония, които ви кълнат и ви проклинят. Те кълнат, вие ги благославяйте. Това иска Исус. Това иска. И правете добро на ония, които знаете, че ви мразят. Молете се за ония, които ви обиждат и гонят. Един брат ми каза, че един там началник говорил против мен и ме хулел и аз за това сега започвам да се моля за него, за да изпълна Божията заповед. Той ще ме хули, ще бърщолеви глупости и аз ще се моля за него. Това иска Господ от нас, за да се опомни и да се свести. И да се свести. Ако искаме да бъдем такива деца на Бога, нека, брати и сестри, всеки за себе си да реши, но предлагам всеки един от нас да застане поне един или два дни в седмицата пост за спасяването на България от демона на катастрофите. Това е проклятие за България. 1000 души загиват и само се хвалят управниците, нали, как беше това, Румен Петков. Ние сега тази година 50% ще намалиме загиналите по... Аз го помня, когато той беше министър на вътрешните работи. И от 1000 станаха на 1200. Искаше да ги намали на 500. Сега до преди тази катастрофа пак се похвалих.
400 са до сега. Абе, не се хвалете, бе. 400 малко ли са тия хора загинали по пътищата. Да се молиме Господ да го смъмре това демон на катастрофите. Разбира се, и ние сме си виновни, защото никой не спазва правилника, всеки си кара как си знае, но не е и от правилника. Ето, тия хора са загинали повишени с 10 км в час, нищо не. Дали е 40 или 45 или 50, но нищо не става без Божията воля. Не може да стане. Да е карал и с 5 км, пак щеше да стане. Защото Бог прави, Той допуска катастрофа. Пише в Библията, Бог знае за всяка катастрофа, която става под слънце. Нито едно врабче не пада без Неговото знание. Той знае. И сега, журналистите, шофьора виновен, колата виновен, онова е виновен, греха е виновен, другари журналисти, защото вярвам, че повечето сте другари. Греха е виновен. Оттам идва проклятието върху този народ. И ще има още такива и по-жестоки наказания, ако този народ не се покая. Ако не престанат да хулят Божията майка, ако не престанат да хулят Господ Исус Христос, ако не престанат да говорят лъжи. И така, добре, призовавам ви, който желая тайно един ден в седмицата да отдели пост и молитва за пропъждане на демона на катастрофите от шосетата на България. Ако имате въпроси към прочетеното слово, имате думата, след това ще се молим. Не ги разглеждаме стих по стих, но общо идеята беше тук Исус да покаже на тия трима ученици какво представлява Неговото царство. Кажи, Панчо. Да кажа нещо, че процента на излекуваните от рак е много по-малък, отколкото тези, които се разболяват. Най-малко 3000 души на година българите разболяват от рак. Така че трябва наистина да се молим, защото е много страшно. Но много вярват на някакви молекули, на други различни лекарства се измислят, поли не те измислят, обаче умират. Моя близка и говорих, казах и аз вика си имам моя вяра и умря от рак. И моята съседка пише интерферон, 700 долара за една опаковка и си замина. Интерферона ни помогна. Дали една опаковка 700 долара. За тотка. Добре, няма въпрос. А, има, брат Крис. Не, само като точно искам. Слово. Малко не го чух как трябва. Значи, задават въпроса ученици, защо ние не можахме? И Господ им говоря, това род на Израил се е с молитва и пост. Сега, молитва, пише, непрестанно се молите за всички. Обаче поста тук е за служителя ли е или за болния? Или за двамата? И майка за двамата, ама не го чух добре за да... Е, по-добре, по-добре и двамата, но по-добре е за служителя. Служителя да е в пост и молитва. Да, това е, мерси. Исус казва пост и молитва на учениците. Когато имате такъв случай, ням, глух и други подобни, застанете в пост и молитва и Господ ще отговори. Но е добре близките роднините също да застанат после молитва. Така, други въпроси, кажи. Какво значи думата равнини? Чакай, после ученичо. Какво значи думата равнини? Равин. Рави. Равин. Учителю. Учител. Учителю.
Равин значи учител на еврейски. Учителю. Добре. Ако има 60 и други въпроси, сега ще прочетем бележките. Майка ми Иванка вярва в Господа, но я нападат нечисти сили и тя ги пъди и си обижда, те не се махат и това продължава вече всеки ден. На разбита проблема. Не разбира проблема и ни лъжи, че не говори с тях. Не можем и да се поправим. Имаме нужда от помощ за нейното освобождение. Утре, атмосферата вкъщи не е добра. Удрат я, бутат я и атмосферата вкъщи не е добра. Явно има зъл дух в този дом. Какво трябва да се направи? Първо да се огледате, да видите дали нямате окултна литература. Окултна, магиостическа литература. И тогава ние ще се молим за тази жена, трябва да ѝ пишете името. Да се молим, добре е да я посетиме. И тия бесове да бъдат пързани и изгонени. Господи, помогни на брат ми Симеон за работа според волята Ти. Амин. Според волята Ти. Сестра Елка, която се грижи за бебето Елеонора, на починалата си дъщеря, моли да се застъпим за тях пред Бога в името на Спасителя Господ Исус Христос, да им даде мир. Амин. Молитва за Тотка с лоша диагноза, силни болки, Бог да й даде покаяние, вяра, спасение и целение. Амин. Господи Исусе, моля Те, Боже, изгори израстъка във ъгъла на лявото око на дъщеря ми. Те, помилвай ни, Боже, сестра Здравка. Брати и сестри, да се помолим и за сестра Любка от Божурище. Има флебит на левия крак за изцеление от милостивия Бог. Сестра в Господа. Моля ви да се помолиме за внука ми Петър. Бог да го пази и за криля, и за работа. Амин. Благодаря. Сестра в Господа. Комплексно изцеление на краката, вени, артерии, поросяване, кости, стави, кожа, ногти и на всички останали части на тялото и душата. За здраве и сила и мъдрост от небето, как да ги
ползувам през всичките ни дни на тази грешна земя, за слава Божия и радост наша. Благодаря Ти, Господи Исусе Христе, алилуя! Слава на името Ти, алилуя! Благословено името Ти, Господи, на силите, амин, брат Христо! Брати и сестри, да се помолим на Господ за изцелението на Николай и майка му, сестра Цветанка. За покаяние на Виолета, Лазар и внучката на сестра Цветанка от Банкя. Да се помолим за Кирил, братовчетна сестра Цветанка, по-добре Господ да го изцели. Брати и сестри, моля ви да ме подкрепите в молитва за снаха ми, да се да си плаща в банките. Идват непрекъснато писма, а аз не знам нищо. Помолете се за моя дом. Бог да ви благослови ваша сестра. Било за тая сестра, снахата сигурно е вземала заем и не ги плаща, идват съобщения и накрая ще дойдат биячите и ще кажат: дай сега да видим какво може да се вземе, телевизор, нещо друго, да се продаде, да си платим заем. Да се молим за Твоя дом, Господ да ги защити и да ги опази. Ако има някой, който желая да прослави Бога, а е желателно това да прави, но бъдете кратки, не говорехме за изцеленията. Бях болен, Господ ми изцели. Брат, вчера по време на работа, един капак железа на шахта, около 60 кг, падна на крака и изкарах денека, в къща болките почнаха, като легнах болките така с усилие, че не може да стъпи да хода. Но дойде един брат, застанахме на молитва, аз изповядах греха и Господ ме изцели веднага. Амин. Ясен. Искам да благодаря на Бога, че вчера ми помогна от едно много трудно достъпно място в къщи да махна едни неща, които иначе не вярвах, че ще ги махна. И попаднах на касетки с сатанинска музика, Виетнамско чудо и някакви такива, които са стояли с години, но му благодаря, че ми даде сили за това най-вече. Слава на Бога! Ето, искайте и вие там, на брат Юда, къде си? Искам да прославя Бога и да му благодаря от цялото си сърце и душа. Роди се внучката на моя син, нали беше временно съпругата му, жива и здрава. Се роди на деня на моя син, на рождения ден, на 9 август. Се роди дъщеричката, затова искам да му благодаря. Искам да му благодаря, че ми даде възможност да намеря в Испания българска църква, като се върнах миналия път, когато тук изподелих нали, пред вас. Аз като се върнах, веднага намерих църква. Слава Бог! Затова да му благодаря. Да му благодаря, че сме живи и здрави, че ни пази. И да му благодаря за още едно нещо, че моят син съне да прави ремонт в къщи. Нещо, което аз само мечтаях и нямах възможност да го направя, нито можех да си представя, че ще стане. Но той съне и сега в момента осъществява една моя мечта. Това е невероятно нещо, просто той е невероятен. Така ги прави нещата, че човек дори не може да си представи, че може да стане. И затова да му благодаря. Той е велик. Слава на Бога! Велик, всемогъщ! Друг има ли? Слава на Бога, чувствам се сега по-добре. Чекам от себеци да не пия тия лекарства и слава Бога на Бога! Добре, Павел! Слава на Бога! Добре, сега да се молиме. Има ли друг? Извинявай се!
че внук и внучката бяха на почивка, Бог ги опази и се прибрах и по пътищата ги опази и се прибрах. Живи и здрави. Слава на Бог. Много поздрави имате от брат Ради от Гърция. Той ми пише, че когато ние се молим за майка му, тя се подобрява. Проблема е в очите, краката и въобще цялото й състояние. Здравословно и душевно и физическо. Ще се молим и за сестра Иванка и за Ради, също и за брат му. Ще се молим и за сестра Невяна от Стара Загора. Тя има дъщеричка на 4-5 години. Тази жена се е разболяла от шизофрения. В една от молитвите на брат Антонио се даде някакво видение, че от тавана тече някаква черна смазка или кала и нещо такова. Трябва да си проверят, да видят дали нямат на тавана такива неща, както брат Ясен каза, неща, които не има мястото в домовете на християните и неща, които носят проклетии. Ако няма тук, да се изправи. Господи Исусе, Ти си всемогъщ Бог. Преди да бъдат написани тия бележки, преди да бъдат казани нуждите, Ти ги знаеш, Господи. И затова Те молим, бъди милостив към нас грешни. Помилвай ни. Помилвай ни, Господи, каквото всички болни, страдащи хора са Ти са грешили пред Теб и човеците, пороси ги с Твоята кръв и прости греховете и очисти ни от всяка неправда, от всяко беззаконие. Освободи ни от всяка наследствена обремененост. Разруши всяка клетва, магиосничество, заклинание, заклеван, които са отправени към Твоите чада, тук на това място и по целия свят. Пази чадата си от духа на Антихриста, пази народа си от Сатана, пази народа ни от духа на Антихриста. Господи на силите, Ти знаеш каква е трагедията в дома на сестра Розалия, затова Те молим и този демон, дъщеря и да напусне тялото й. Да отиде там, където Ти си му определил място и да не се връща повече. Да, Господи. Молим и Ти също за сестра Невяна от Стара Загора, дух на шизофрения. Да, Господи. Напусни тялото на Невяна и дома ти, и детенцето й, и отивай там, където Бог Ти определил място и не се връща и не уврежда и друга душа. Молим и Ти за двете сестри, Емилия и Кристина, болни от шизофрения. Господи, смили се за тях, помилвай ги, развържи ги, освободи ги от този демон, да настане мир в душите им. Дай им Христов ум, лукавия е блокирал умовете им. Ние Те молим и Ти да ги развърши, да ги освободиш и те ще бъдат наистина свободни. Милост, Господи, за Кирил, братовчеда на сестра Цветанка. Има подобрение, но ние Те молим за пълно изцеление. Молим и Ти за сестра Таня от Пазарджик. Има подобрение, но ние Те молим за пълно изцеление. И цели ръката, и цели крака, и цели я съвършено, Господи, за слави името. Молим и Ти за тия наши брати и сестри, които са в чужбина. За сестра Хавина, за брат Коста, за други наши брати и сестри, които са в Испания, Португалия, в Германия, в Съединените щати, които са в Канада и други страни по целия свят. Помагай, молим и Те и пази ги от всякакво зло. Господи, смили се и над нашата малка родина България, Ти си ни дал едно кътче, като че ли от рая толкова е красива България. Но ние я занемарихме. На много места
нивите са обрасли в шипци, търни, глутинки, а искаш тази земя да се обработва. Ти знаеш кой е виновен. Ти знаеш, Господи, че с тази приватизация България беше ограбена и ние те молим и смили се на този народ. И не наказвай, Господи, невинните и невиновните, заедно с виновните. Да, Господи. Ние те молим да бъдат разкрити всички грабители, които са грабени по време на приватизацията и да върнат заграбеното, за да нема пенсии по 130 лева, да гладуват и да мръзнат през зимата Божии чада и Божии творения. Смили се над всички нас. Ние те молим и за всички ние, които се трудят по нивите, по най-различни предприятия, бизнес. Моля те да ги пасиш, да им помагаш, да ги ръководиш, да тръгне работата в България и на предприятията, и на търговци, и на всички. Господи, молим ти за по-строга, строг контрол върху храните в България, защото виждаме, че много хора са болни поради това, че се тровят от храни, които не са за човеци. Има кръв в саламите, има перушини в саламите. Ние те молиме, Господи, да ги смъмреш тия, които произвеждат такива негодни храни. Да ги разкриеш и да ги изобличиш, да не печелят от здравето на българския народ. Господи, смили се за Валентина, която е налегло и промисли за нея. Молим те, Господи, за това малко създание, което е на 7 месеца благослови, което загуби майка си, майка му премина. Молим те за бабата, Господи, да й дадеш мир, да я утешиш, души святи, защото ние сме безполезни утешители, и да се довери на тия, които искат да й помогнат. Защото има такива, които искат да й помогнат, но тя се страхува да не би нещо да й навредат. Молим те, сега мини от глава на глава, мини от сърце на сърце, и каквато неискреност, лъжа и нечестие има в нас, изгори го, Господи. Унищожи го, Господи, защото ще застанем пред Твоята кръв и пред Твоето тяло. Алилуя! Помилвай ни, Господи! Слава да бъде на името Ти! Исусе, Сине Давидов, благодарим Ти! Благодарим Ти, Господи, че си умрал за нас! Благодарим Ти, че се остави един Твой ученик да Те предаде! Благодарим Ти, че се остави да Ти бият плесници и да Те питат, познай кой Те удари. Благодарим Ти, че търпя да Те бият с камшици и да сложат търни венец на главата Ти, да Те заковат на кръста и в страшни мъки да умреш за нас. Твоето тяло беше разчупено за нас. Благодарим Ти, Господи. Славим Ти и Те величаваме, Свята Тройце. Благодарим Ти, Исусе. Молим Ти сега, мили, от глава на глава, от сърце на сърце. Както си ни обещал, че в последно време ще изливаш духа си на всяка твар, Отче святи и праведни. Излей духа си върху това събрание. Алилуя! Ела, Душе святи, мини от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете. Ела, Душе святи, изпълни ни със силата си и изгори всяка болка и всяко страдание. Моля Ти, изцерявай, премахвай главоболия, изцерявай синузити, изцерявай очи, изцерявай слух, изцерявай уши, изцерявай гърла, изцерявай хранопроводи, изцерявай трахеи, изцерявай стомаси, черва, панкреаси, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай кръвоносни съдове, изцерявай флебити, изцерявай сърца, изцерявай лепхимии, изцерявай, пропъждай демоните на рака от Твоите чада, попявай тумори,
тумърни образования, топявай ги души святи, изгарай ги, както съм свидетел на такива хора, на които изгори тумърните образования. Моля те, Господи, смили се и царявай генитали, и царявай бъбрици, и царявай кожни заболявания. Молим те и царявай кости, и царявай стави, и царявай душевни заболявания, и царявай премахвай болки в краката, в ръцете и по други части на тялото. Всяка болка, всяко дяволско присъствие да напуснат телата ни. Молим те за тази душа, която демона я блъска, мачка, измъчва. Моля те, Господи, подари спасително покаяние. Моля те, помогни им да очистят дома си от всичко това, което може да е причина този зъл дух да се разхожда из техния дом. Моля те, очисти дома на брат Ясен, благодари ми ти, че си му помогнал да разкрие, да види всички тия неща в дома им, за да се очисти дома му. Смили се за брат Христо и цари всичките му болки и болешки по тялото. Молим ти за сестра Мария, развържи, освободи от този дявол, който я измъчва. Молим ти за брат Павел, благослови него. И дома му молим ти за брат Иван, сестра Мария и Тербел. Благослови сестра Здравка, благослови Господи, внучката и сина й, семейството на сина и на дъщеря й, семействата им, благослови ги. Молим ти за съвършено изцеление на сестра Мара. Молим ти за сестра Йоанна и за нейния бизнес. Разреши проблемите, Господи, в работата им. Смили се, а тия, които са немарливи, моля те да ги вразумяваш. Молим ти, Господи, смили се за Петя и цели кръчето й, и цели окото на това дете, Господи. Моля те, помилвай я. Моля те, цели и дай съвършено здраве. Мир и здраве за децата на сестра Мери, за внуците. Помилвай ги. Съвършено и царея на брат Имита. Благослови всеки един от нас, Господи, или от тяло на тяло, докосни се до нас и изгори. Изгори, Господи, всяко демонично присъствие, всяка атака на лукавия. Молим те за бащата на брат Иво. Развърши го, освободи го от греха и цари краката му. Господи, помилвай го. Молим те за Валентин, за пълно освобождение и царение. Молим ти за сестра Любомила, за съвършено освобождение и царение на духа, душата и тялото й. Молим ти за Виктор и неговия дом и семейството му. Господи, благослови ни, бъди с нас и ръководи ни, Боже. Молим ти, Господи, за Николай, за пълно изцеление от синузита и от всяка друга болка и страдание. И сега всички заедно желаеме да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородният, който е роден от
преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Святи и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край и Духа Святи, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когото се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците в една свята вселенска и апостолска църква и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. После ще направим дрехите. Ако има... Дрехите. За дрехите. Господи, слава да бъде името Ти, ние сме свидетели, как благодата на Святия Дух действа и чрез дрехи. Молихме се на дрехи, Ти си царявал. Да се възкреси това детенце в тялото на майката. И затова ние те молим, освети тези дрехи, със Твоето присъствие, Душе Святи. Моля Те, благослови тези, които ще приемат тези дрехи. Придай вяра, Господи. Помогни на неверието им и придай вяра. И когато положат тези дрехи върху телата им, да се разпръснат всички болести и нечестиви духове, да напуснат телата им, да напуснат душите им, да напуснат духовете им, да напуснат домовете им и те да бъдат изцелени в раните на Господ Исус. Амин! Амин! Днес е първо число на месеца и по откровение и заповед представям пред небе. Вярвам, че тук има ангели, които отнасят всичко. Покаяние на България и народа. Освобождение на България от духа на Антихриста и защита на беззащитни, сиромаси, вдовици, сираци, немотни, нищи, немощни, малоимотни, безработни, от силните и зли, нечестиви човеци, грабители, всички, които ги тормозат и мъчат по Божия позволение поради греховете ни. Господ, молим да прости греховете ни, да защити от тия нечестиви човеци, защото и ние сме били подобни на тях. Да им подари покаянието. Амин. Смили се за нас, когато се молеше Господ да се смили нас, да ни изцели. По милост дойде благодат. Само един ли я усети? Аз. Изповядвам. Аз вярвам, че всички. Тези, които... Извикаш хората, алилуя, това значи, че... Добре. Аз го приемам, понеже имам нужда за това. Невяна. Не е вяна, мисля беше. Да. Виждам купи сено, така като ливада и събрали сеното на купи. За кое това? За Невяна. Невяна или Невяна? Сено, много приказки, имаш то. Не казвай, невините заедно с неправедните. Неправедни, да. Чувам този стих, Господ е праведен. Ако има 10 праведни българи, няма да има наказание. Когато се молеше за тези хора, има отровени от храните, пак дойде стих. Непрестанно се молете. Молете се, когато пиете вода, когато се храните. Господи, благослови, освети храната ни и отче се даде. И тук е умостно. Вярвайте.
Това е сега. Това е. Друг. За демона на катастрофите. Видам един леопард да тича по пътя. За бележките. Едно гълъбче бяло излетя така към небето. За дома на сестра Невяна. Значи виждам, ти знаеш много добре, че има едни големи бор машини с ръкохватки. Е, на тая бор машина има дълго средло. Просто се вижда бор машината с дълго средло. Трябва проби в този дом, Невяна. С едно пръсотия от тавана средло. За българите в чужбина. Виждам една морава, зелена морава и на нея много разноцветни, нежни цветя. Да, когато се моли за изливане на духа над нас, виждам един мъж, който излива чиста вода от ков. За кръците от приватизацията, виждам една дълга върволица от затворници върви по пътя. Те си направиха тия модерни луксозни затвори. Модерни, немодерни, може би най-лошите затвори, да не кажа в света, но са в България. Там той е претъпкан, но той е толкова влечен. По-добре е тук да бъдат наказани, отколкото после, защото другия затвор е страшен. След като затворът очи, там е страшен. За изцерение на различни видове болести. Ами ще бъде според вярата ли? За обладаната сестра виждам валяк. Обаче валяка не се движи, само седи. Дали ще смаже демона, не знам. За сестра Йоана. Значи виждам я да плува. Преди виждах по-малки лодки, обаче сега виждам голяма бяла лодка и тя се движи в водоем, тази лодка. Че в голяма лодка се въпваш. Голяма църква. Да, за бащата на брат Иво виждам един бягащ спортист. Да, не знам той дали се движи, може ли да се движи. Не може, не мърда. Трябва движение. А за лъжците, които лъжат при продажбата на некачествени храни, лъжците са вън от небесното царство. За дрехите виждам едно жълто цвете с дълги нежни листенца, подобно на маргарита. Това е. Друг, има ли? Ако няма, да се изправи, да направим отричаните, после се молим това учение. Повтарате всички след мен. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра. Идвам при Теб с вяра. Че Ти си Божият Син. Че Ти си Божият Син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен.
които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Господи, аз обичам и почитам. Господи, аз обичам и почитам. Моите родители. Моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. И до десета рода. И до десета рода. Но се отричам от греховете. Но се отричам от греховете. От неправдите. От неправдите. От беззаконията. От беззаконията. От пороците. От пороците. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Моля те, унищожи проклятието. Моля те, унищожи проклятието. Защото ти като увисна на кръста. Защото ти като увисна на кръста. Взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. За което ти благодаря. За което ти благодаря. Ако срещу мен си изговорени клетви. Ако срещу мен си изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Магьосничество. Магьосничество. И други сатанински дела. И други сатанински дела. Унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. Защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Като дойде Син Божий. Като дойде Син Божий. Ще унищожи делата на дявола. Ще унищожи делата на дявола. Сине Божий. Сине Божий. Дойди. Дойди. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моя живот. Унищожи делата на дявола в моя дом. Унищожи делата на дявола в моя дом. Унищожи делата на дявола в живота на моите роднини. Унищожи делата на дявола в живота на моите роднини. Съсипи делата на дявола по пътищата в България. Съсипи делата на дявола по пътищата в България. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им служители. И от всичките им нечестиви дела. И от всичките им нечестиви дела. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. И с твоите свети. И с твоите свети. Да гледам славата, която ти беше дадена. Да гледам славата, която ти беше дадена. Преди сътворението на света. Преди сътворението на света. И за това те приемам. И за това те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. За мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Унищожи. Унищожи. Разруши. Разруши. Изгори. Изгори. Всяка демонична връзка и верига върху духа ми. Всяка демонична връзка и верига върху духа ми. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И изцери душата и тялото ми. И изцери душата и тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. От всяка немощ. От всяка немощ. Благодаря ти, че ми приемаш. Благодаря ти, че ми приемаш. Амин. Амин. Сега ще помолим и за това. Момче. Какъв е проблемът?
проблема, аз искам да се помогна за моя син, да го напусне равностната достатъчност и да го се види да стане нормално. Тихо. Как се казваш? Игомир. Игомире, за колко си години? Не знаеш. Господи, молим ти за това момче, Игомир, има умствена недостатъчност. Ти даваш ума, ти взимаш ума. Ние знаем от Библията, че ти взема ума на оня голям цар и го прати да пасе трева като воловец и после възвърна тук и възвърна и ума. Ние не знаем причината, защо ти помирне в това състояние. Но знаем, че ти знаеш причината и затова те молим. Ако има наследствено обремененост в родителите и родителите на родителите до 10-то коляно, молим те да покриеш и то се е всичко с твоята кръв. Да развършиш това, че ти помирне да го освободиш от тази умствена недостатъчност. И да му подариш у Христов. Моля те, Господи, ако мозъка е недоразбит, ти си мощен и силен да го разбираш. Ти си мощен и силен да регенерираш и да създадеш достатъчно мозъчни клетки в тялото на Тихомир. Господи, ние вярваме, че ти си Твореца и Създател, чрез Тебе всичко е станало. И чрез Тебе си сътворени ние. От Тебето на главите ни до пръстите на ръцете и краката ни, ти си ни изтъкал и страшно и чудно сме сътворени. Всяка клетка в човешкото тяло си знае работата и всяка система работи в пълна хармония с останалите органи и системи. Това е дело на Твоите ръце. Господи, молим Те за Тихомир. Това тело да бъде извършено върху Тихомир. Умът му да бъде възстановен и той да стане нормален човек. Молим Те, Господи, дай му силна памет. Дяволе, махай се от паметта на Тихомир. В името на Исус. Ти ви там, където Господ ти е открил място. Болести духове, в името на Отца, Сина и Светия Дух ви заповядвам да напуснете тялото ми и да отидете там, където Бог ви е открил място. Молим ти за този млад човек, Господи, възстанови ума му. Дай го Христово. Молим ти, направи го, Господи, разумен. Мъдър, добър, който да се стреми към добродетелите, дал си му, Господи, физическа сила, дай му и умствена сила. В Твоите ръце го оставяме. Значи първо виждам един молитва, който следи виден и показател на тялото, след това виждам пак един молитва, на който се вижда мозъка с нормалния знак. Господи, ти виждаш да стояли чудо в това момче. 16 годишен. Този тяло го е оплатал и го измъчва.
мозъка му е в нормални граници. И той е блокирал мозъка. Затова се молим и възстановил го. Възстановил го. Я моле, в името на Господ Исус Христос ти заповядам да напуснеш това момче. Да напуснеш тялото му. Ти тялото. Тивай там, където Бог ти обрил място и да те връща или връща и други душа. В правите ли Исус да бъде и царе? Амин. Че вижда в една мяма, тя е нарисувана като анимирана. Черна. И не е много дълго. Нещо, да сте се занимавали с култиза, нещо преди това. Страна на баща му. Баща? Не, на неговия баща, баща му. Дядо? Дядо, да. Ние сме разделени, те са в София, ние на град се живеем. Те се занимават, той се занимава сега с... като екстрасенс страна. Екстрасенс. И на екстрасенс. Сега, да. Бащата, не бащата, дялото е бил екстрасенс. Вижте резултат. Ще се молим и да бъдете да трябва и пост. И вие да приложите малко пост. Ако се сетите през тази седмица, помолих ви по един ден пост. Молете си за това момчето и Господ да го възстанови да бъде нормален член на това общество. Господи, молите за майката на майката на Мария. Ходи по врачки, следачки и по този начин утеснява състоянието на дъщеря си. Говори на съд в нощно видение. Стресни я, събуди я, да се опомни, да се свести Господи, да спре да товари дома си с окултни и демонични сили. А молете сега за Мария, бронира я срещу силите на тъмнината, разчупи веригите на дявола, унищожи всички връзки на магьосници, на гледачки, брачки, баячки и пусни я на свобода, Господи. Освободи от мрежите на сатана и пусни я на свобода. Молете, дай мир и радост и спокойствие в духа, душата и тялото ви. Амин. Амин. Първо един изтребител, а после бронирам войник. Имам молитва за чудо. Аз съм добел. Добел от майка си, която е нападна, добър, че не сте излезе за тебе. Къде? Тук не сте излезе. Ако нападат и може да бъде, може да сте били. Стали, пелешки, питали? Да, да, да. Ама им те нападат и пак. Защо те е страх да се извиняваш? И аз се извинявам. Какво те нападат? Казвай. Не нападат ме, защото през дена. И? И ходила ли си на гледачки, на врачки? Никога не си. Как се казваш? Иван. Иван. Господи, молим ти за сестра Иванка. Ето има демонични нападения. Не знаем и причината. Ако е волята ти, Души Святи, ти можеш сега да ги откриеш. Амин. Да видим каква е причина. И тя да бъде развързана и освободена от тия демонични сили, които вилнеят из нейния дом. Ако има окултна сатанинска литература или касети или нещо друго, помогни на дъщеря и да ги намери и да ги свърли от дома. Ако некои там се занимава с екстрасенс или с спиритизъм или окултизъм, разкрий го. Ако има багети или други неща, ако има оръжие в този дом, да бъде очистен този дом, за да може тази жена да спи спокойно. Дяволе, в името на Исус ти заповядваме да напуснеш тялото, духа и душата на сестра Иванка. Ти там, където Бог ще определил място, не се връщай и не увреждай друга душа. Амин. Аз се повярвам, Боже. Вярвам. Първо виждам краката му, след това цялото е било. Гепард, какво? Гепард. Гепард. Погледайте дома си. Вижте от дома да нямате. Е, да се очисти дома. Ето, ясно ми казах.
Кажи. Един материал за някакъв индийски град намери, обробил града на бъдещето на нас. Вярно да скоро нещо. Сега, мога да ти кажа, аз не знам трактор, но трябва да прочета, за да ти кажа на едно и това. Ами сега, има християни индийци, има китайци християни, има американци, това, че е индийско, още нищо не значи. Нищо не значи. Разбереш? Ако има нещо околко, ако има леки бържества, фалшиви, там, нещо тогава ми свържа. Мога да ти кажа, вие ви носите разни книги тук, виж тази книга, виж, ако не мога. Нямам физическата възможност да ви прочета всички книги. Искам да ти кажа и за Валя, да се помолим да ни се намери лично с мен да се разпочинат, там да се ходим. За Валя се молихме. Като не знаете каква книга да четете, четете Библията, само и толкова. Няма да се питате да чета тази дилема. Четете Библията и толкова. Там има философия, има поезия, има разкази, има история, всичко има. Много се радвам, че сме заедно да участваме в Господна трапеза, да си спомним за Неговите страдания. И когато ядеха, Исус взе хляб, благослови и го разчупи. И като го даваше на учениците, речи, вземете, ясте, това е моето тяло. А след вечерята взе чашата и каза, и като благослови, даде ми речи, пийте от нея всички, защото това е моята кръв на новия завет, което се пролива за прощаване греховете на мнозина. Но казвам ви, че от сега няма да вече да пия от този плод на лозата до ония ден, когато ще го пие ново в царството на моя отец. И като изпяха хим, излязоха на Елеонският холм. Амин. Христо. Слава на Отца, Сина и Святия Дух, сега, винаги, във веки веков. Амин. Да се разпръснат всички врагове на Господа Исуса Христа. Ако по един път са дошли по седем пъти, ще бягат. Амин. Блажен е оня човек, който не отива в събранието на нечестивци и в пътя на грешници не стои, и в сборището на развратители не седи, а в закона на Господа е волята му. И върху неговия закон той размишлява денем и нощем. И ще бъде той като дърво посредно край водни потоци, което дава плода си в свое време, и чийто лист не вехне, и във всичко, що върши, ще успее. Не тъй са на честивците, не тъй, но те са като прах, що вятър измита от земното лице. Затова нечестивците не ще устоят в съда и грешниците събранието на праведните. Защото Господ знае пътя на праведните, а пътят на нечестивите ще погине. Амин. Амин. Господи Исуса Христе, Сине Божи, ние всички сме недостойни, но те молим, Господи, за Твоето достоинство. Приеми ни, Господи, и ни помогли да участваме в Твоята трапеза за благословение, а не за проклятие. За спасение по пътя на вечния живот, нас и домовете ни. В името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Седнете. Това е заповед, която Христос дава на апостолите. Това правете за мое възпоменание. Какво ще си спомним? Какво иска Христос да помни? Неговите страдания. Да помним неговите страдания. Това е, което Той иска от нас. И в края на вековете Бог Христос казва, че ще участва в такава трапеза, която ще се услужи там. А ние сме поканени също на тази трапеза, защото си спомняме онова, което Той претърпя за нас. Защо го претърпя? За да ни спаси от грехът.
защото Той иска да общува с нас, да бъдем заедно през цялата вечност. Ама ние сме грешници. Грешникът не може да общува с праведният. Защото грехът е преградата между праведния Бог и човек. Вашите грехове са ви отделени от Бога, така казва пророкът. Но Бог не иска да бъдем отделени. Иска да бъдем с Него през цялата вечност. И е премахнал тази преграда грехът, като е понесъл грехът за всеки един от нас. Стана грешник за нас, така казва апостол Павел, като обяснява тази тайна на коринтяните. Направи го грешен. Този, който не е знал грех, го направи грешен. Заради нас. Та ние да станем праведни пред Него. Как става? Бог отнема грехът. Бог очиства нашият грех чрез проливната кръв на Господ Исус Христос. Той стана грешен за нас. И като грешен понесе наказанието за грехът. Посланието към Римните, 6 глава, 23 стих, апостол отказва. Заплатата на греха е смърт, а Божия дар живот вечен. Христос понесе тази заплата. Плати заплатата. Умря за мен, умря и за теб. Това е цената, която Той даде за всеки един от нас, което не може да се сравни с нищо друго. Преди години беше издадена една книжка от Николай Ренов, Приказки от целия свят. И там раздела за приказки от Испания ни се казва за един прочут монах, който може да отговаря на всеки въпрос. И тази разправя между людите стигнала до краля и той иска да го провери и го поканил. И му задал три въпроса. Първият въпрос е колко е разстоянието от земята до небето. И той им казва, дойче ми си едно лъже. Донесе едно лъже, той казва, аз ще държа края тук, а ти се качвай горе. Като стигнеш края на лъжето, ще стигнеш небето. И защо ми казва, ами аз ако се кача, ти няма да ми вярваш. Защото я, ти ще си тук, аз горе ще казвам, че стигнал бъде. Ти няма да ми вярваш, затова качи се горе. Това е разстоянието. Вторият въпрос ми казва, къде е вика центъра на земята? Ами аз съм стегнал вика в центъра на земята. Той е център е тук. Защото всеки един казва, защо вика? Ами всеки казва, че е той център. И аз съм вика център. Смятате, че всичко се грижи и се върти около него. Последният въпрос, третият въпрос. Колко вика кострувам аз? Ми вика 30 сребърника. И шо вика толкова малко. И пък Христос беше продаден за 30. Ти да не си по-скъп от него. А Христос плати за нас повече. Цял живот служи за нас, проля кръвта си. Това е нашата ценност, оценена от Бога, не от човеците. Човеците не могат да оценят човека. Защото те не са го създали, не знаят какво представлява. Но Бог оценява теб и мен, знаете ли колко? Повече от целият свят. Какво казваш, че спечели човек, ако спечели целият свят, а изгуби душата си? Твоята душа, твоята личност, твоето аз, моето аз, което Господ е създал, е по-ценно от целият свят. И затова Господ ни изкупи, защото друг не може да плати цената.
цената е животът, който трябва да бъде пролят. Защото грехът се очиства само чрез кръв. Така казва Словото. Чрез кръв се очиства грехът. Защо? Чрез кръв. Защото грехът умъртвява животът. Затова Христос характеризира се дявола, че той е убиец, защото убива живот, отделя човека от създателя си и го убива за човечността. И тази цена беше платена от Господ Исус Христос. Пролетата кръв на Господ Исус Христос е цената на моето и на вашето спасение, на моето и вашето изкупване за вечността. И точно това иска Христос да помни. Това е цената, която пролята дадена за теб. Иска да помним това. Защо не се събираме в събота? Ма ние не сме били роби в Египет, нито сме били освободени от Египет. Ние сме роби на грехът. Така казва Христос, който върши грех, роб е на грехът. И този роб трябва да бъде изкупен чрез кръвта на Господ Исус Христос. Затова се събираме в неделя сада, за да дадем слава на този изкупител, който проля кръвта си за нас. Ние не сме роби на Египет. Ние не сме роби в Египет. Та да помним, че сме изведени от там. Ние сме изведени от грехът. Извеждани от грехът Христос Исус, Божият Син. И той каза, помнете този момент. Помнете, че се изведе и страгнат ми от грехът. Платена е заплатата, която трябва вие да носите. И какво ни дава? Вечен живот. Понесе наказанието за мен, понесе наказанието за теб. И ни дава вечен живот. Това е проблемът на много. Ама той вика нищо не. Ами нищо не струва на мен. А на Гост, на Бог Отец струва смъртта на Неговия Син. На мен нищо не струва. Защото аз не мога да платя нищо. Друг плаща. Но този, който плаща, жертва сина си. И това Христос иска да помним. Че Исус жертва себе си от любов към мен. Искам да запомните още един стих от Евангелието от Йоанна. Там Христос казва, дам живота си от себе си. Никой не ми го отнема. Аз го давам от себе си. Имам право да го дам и право да го взема. Тая заповед получих от отца си. Отец е казал, ако искаш да спасиш отите, може да ги спасиш, като умреш за тях. Може да не ги спасиш. Христос може да не слезе от кръста. Може да слезе от кръста. Това беше предизвикателство. Ако си Божий, ще слезе от кръста. Но той може да слезе. Ама нямаше да бъде ни спаси. Ама той ни обича и не иска да слезе. Той иска да бъдем заедно през цялата вечна. И това Христос иска да помни. Като в край на кръвете ще се съберем заедно там. Мислите ли за това нещо? Радвате ли се? Представете ли он е тържествен момент, когато всички свети от всички векове ще се съберат заедно и ще пеят алилуя, слава на Исуса. Това е тържествен момент, когато се очаква от цялата Вселена. Аз не го казвам, Бог го казва слава. Цялото създание ожи да този момент, прославянето на Божите синове, когато ще възстържа, но и всичко, ще бъде унищожена смъртта, ще бъде унищожен грехът, ще се изчисти земята, ще се изчисти небето, ще се изчисти и ще влезе всичко в какво? В славата на Божите синове, което е дадена чрез Исус Христос. Коя е славата? Ами славата на Исус. Това е молитвата му. Да бъде нас. Моята слава, която си ми дал преди създанието нас, аз се дадох на тях. Вижте ли дарът Божий? Неговата слава
ни е дадена на нас. И това е, което Христос си иска да помни. И тогава, като мисли за тези неща, всичко, което става тук, е много нищожно в тази сфера. И точно това каза апостол Павел за себе си, като размишлява за тези неща. Всичко това, което се случва тук, аз не заслужава да се сравнява с славата, която Бог е дал на човек. Всичко това, което става тук, е завод от грешното състояние на човеците, но то не заслужава да се сравнява с тази слава. И Бог ни дава възможност да влезем в тази слава чрез Господ Исус Христос, като отидем при Него и признаем, че сме грешници, но признаем, че Той умря за моите грехове, умря и за твоите. И това никога да не заотваше дума. Христос умря за греховете, но Той възкръсна, за да ни оправдава. Ти си оправдан чрез вярата в Господ Исус Христос. Това е резултат, казва апостол Петър на събрате в Ефесунския събор. Очисти сърцата им чрез вяра. Очисти сърцата им чрез вяра. Очистено ли е твоето сърце чрез вярата в Господ Исус Христос? Трябва да участваш в тази негова трапеза. Той точно това е си. Помни това нещо. И това казва, това правете за мое възпоменание. И какво направи Христос? През нощта, когато бе предаден, взе хляб, разчупи, даде и нарече ящи. Това е моето тяло, което за вас е предано. Нека да благодарим за хляба. Очень свят, право. Благодарим ти за твоята безгранична баща на Бога. И толкова не ни възмите. Че пожертва своя син за едно. Той повлякал та си на Голготския кръст за нашите грехове престъпени, понеси нашите болести и нашите немощи. И ни каза да помним всичко това и ни желаем, Отче Боги, да си спомним за тези негови страдания, които Той претърпя за нас. Затова сега се молим, благослови е хлябът, телото на Господ Исус Христос, което за нас беше разкъсано, разранено, умъртвено за нашите грехове. Яде се молим, благослови е освети хлябът, благослови е освети людите, които вземат това тяло. И давайте се молим, всички болести и немощи в нашите тела да бъдат съвършено премахнати и очистени, че от телото на Господ Исус Христос, защото ти казваш словото си, в Неговите рани ние си изцелихме. И вярваме и ти благодарим, Отче Боже, слава ни. Благослови освятите, благослови освяти людите, като ще вземат от Него. Това моли в Неговите. Амин. Признав так, когато Христос бе предаден за хляб, благослови ръчупи ръчи, вземете и ясно. Това е моето тело, което за вас се дава. Телото на Господ Исус, което за нас бебе. И аз се сблагодарам за това. Боже мой, Боже мой, защо си ми оставил? Защо стоиш далеч и не ни помагаш? Нито внимаваш на думите на охрането. Боже мой, викам към Тебе, но не отговаряш и нужда, но нямам отдих. Но Ти си свят, който си възторен между здравите хваления. На Тебе уповаваха бащите ни, уповаваха и Ти ги избави. Към Тебе извикаха и бяха избавени. На Тебе уповаваха и не се посрамиха. Аз съм червей, а не човек. Укорявано от човеците, презиран от людите, всички, които ме гледат, ругаят ми се, отварят устата си, киват се глава и казват, то упова на Господа, нека го избави, нека го избави, понеже има благополение в Него. На Тебе бях оставен от рождението си, от отробата на майка ми, Ти си мой Бог. Да се не отдалечиш от мене, защото скръпта е близо.
Понеже няма помощник. И много юнци ме обиколих. Силни васански бикове ме окръжих. Отвориха срещу мене устата си като лъв, който граби и леве. Раздах се като вода и разглобиха се всичките ми кости. Сърцето ми стана като лоса. Разступява се всред вътрешността ми. Силата ми изсъхна като черепка. И сикът ми прилепна за челюстите ми. И ти си ми свел. А след вечерята Исус взе чашата, благослови рече, пийте от нея всички. Това е моята кръв на Новия Завет, която се пролива за прощаване греховете на мнозина. Нека да благодарим за чашата. Отче свят и праведно, благодарим ти за тази скъпоценна кръв, която от твой възлюбен син на Голгофския кръст. И сега ти се молим, отче Боже, благослови и освети чашата. Благослови усвети людите, като ще пият от нея. Тя наистина бъде за прощаване на греховете ни, защото ти кажеш словото си, кръвта на Сина му, Исус Христос, ни очиства от всеки грех. Благослови усвети чашата. Благослови усвети людите, като ще пият от нея. И както ни удостояваш да участваме в трапезата, на Твоят възлюбен Син и Ти се молим да ни удостоиш, да участваме и в Неговата слава. Амин. Това молим в Неговата ми. Амин. А след вечерта Исус се чашата благослови рече, пийте от нея всички. Това е моята кръв на Новия Завет, която се пролива за прощаване греховете на мнозина. Кръвта на Господ е Исус Христос, който за нас гърдите. Пийте с благодарност сърцата. Езикът ми прилепна за челюстите ми и ти си ме свял в пръста на смъртта, защото кучета ме обиколи. Та палц на дейци ми окръжи. Прободаха ръцете ми и нозете ми. Мога да преброя всичките си кости. Хората се взират в мене и ме гледат. Раздах се. Разтеряха си дрехите ми и за облеклото ми хвърлиха жребия. И ти, Господи, да не се отречиш. Ти, сила моя, по-бързо да ми помогнеш. Послушай ме, Господи, защото е благо Твоето милосердие. Според многото от Твои благи милости, погледни на мене. И не скривай лицето си от слугата си, понеже съм в утеснение. Вържи ми послушай, приближи се при душата ми и изкупи. Изкупи ме поради неприятелите ми. Ти знаеш как ме околяват, как ме пострамяват и ме опозоряват. Пред Тебе са всичките мои противници. Укор съкруши сърцето му и страдам. А чаках да ме пожали някой, а нямаше никой. И отешители, но не намерих. И дадоха ми жлъчка за ядене и в жезлата ми напиха с оцет. Кой е повярвал известен ми? И на кого се открила мисълта Господне, защото израсна пред Него като корен. От суха земя нямаше благообразие, та да го огледаме нито красота, та да го желаем. Той бе презрян и отхвърлен от човечеството, човек на скърби и навикнал на печала. И както човек, от когото отвръщат хората лице, презрян бе и за нищо го не счето. Но той наистина понесе печалта и със скърбите ни се натовари. А ние го счетохме за наранен, поразен от Бога. Но той бе не наранен поради нашите престъпления, бит биде
поради нашите беззакония. На него доде наказанието, докарващо нашият мир, и с неговите рани ние си изцелихме. Всички ние се отбихме като все в своя път и Господ въздложил на него беззаконието на всинца. Той обегнетяван, но смири себе си и не отвори устата си. Както агне водено наклони и като овца през стригачите не издава глас, така той не отвори устата си. И чрез огнетителен съд биде грабнат. А кой от неговият род разсъждаваше, че биде отсечен от сред земята на живите, поради престъплението на моите люди, върху които трябваше да падне удар. И определиха гробът му между злодеите, но по смъртта му при богатите, защото не беше извършил неправда, нито имаше измама в устата му. Но Господ го говори, той да бъде бит, предаде го на печал, като направиш душата му принос за грях. Праведни служител ще оправдае мнозина чрез знанието им за него. И той ще се натовари с беззаконите. Затова ще му предаде дял между великите. И той ще раздели корист със силните. Защото изле душата си на смърт и към престъпници биде причастен. Защото взе на себе си греховете на мнозина и ходатайства за престъпниците. Стара Розалия. А след вечерята евангелист Матей записал, изпяха хим и излязоха на Орионовския хълм. Чрез кръвта на единият вечен съвет е въздигнал от мъртвите великият пастир на овците, нашия Господ Исус, дано ни усъвършенства във всяко добро нещо, за да вършим Неговата воля, като действа във вас това, което е угодно пред Него, чрез Исус Христос, комуто да бъде слава във вечни векове.
И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С четата ни. Амин. С църквата си на това място. Амин. С църквата в цялата наша страна. Амин. И Христовата църква по целия свят. Сега и през вековете на века. Амин. Амин. Господня вечеря, първо, събота на октомври месец.